Добър вечер на всички в Църква Септември. С самото начало ще открием нашето богослужение с една молитва и с две песни, които ще бъдат изпълнени от нашите брати и сестри от Септември. Небесни Татко, колко много сме ти благодарни за твоята велика милост, любов и най-вече ти благодарим за дълготърпението, което имаш към нас. Благодарим ти за тази хубава свята съботна вечер, в която сме се събрали отново в твое име, да чуем твоя глас, да се насърчим и още по-близо дойдем до теб. Благодарим ти, Господи, за това, че ни даваш възможност да чуваме твоя глас тази вечер. Моля те, помогни ни да станем все по-близки и по-близки с теб, но и да се доближаваме с повече любов като брати и сестри един към друг. Оставаме се в бащените Божи ръце, като те моля да благословиш и говорителя, който си избрал тази вечер за словото си. Амин. Нека да седем. Молине, думе,
Скъпи брати и сестри, колко радостно, колко тържествено да бъдем всички заедно в Божия дом. Това е една тържествена картина, поне в моето учение. Сърцето ми се изпълва с радост. Когато виждам брати и сестри, които са дошли тук в Божия дом, и като едно семейство, додаваме почет и слава на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Събрание тук, обстановката е много тържествена. И това ми припомня за една друга тържествена картина в Божието Слово. Картина, която лично мен ме кара да се чувствам още по-радостно. И скъпи брати и сестри, бих искал да ви върна назад във времето, да ви припомня една история, една кратка история, която така си прилича с нашата сега, нашето събрание. В тази втората глава, там има една подобна история и там 10 стих Библията казва. Но ангелът им каза: не бой се, защото ето, благовестявам ти голяма радост, която ще бъде за всички човеци. Скъпи брати и сестри, много познат текст. Но точно тук в тази история виждам същото благослужение, което ние сега провеждаме с вас. От небето идва един ангел, имаме вестител, проповедник, който говори, това е ангел. Имам и небесен хор, 13 стих, казва така. И внезапно заедно с ангела се яви множество, небесно войство, което хвалеше Бога с другите. Имаме вестител, имаме хор, но имаме слушатели. И слушателите бяха овчарите. Но имаме и църква. Само че църквата беше цялата природа. Това беше църквата на небето. И околността. Една тържествена радост. Ангелът носи голяма радост от небето. И тази радост пленява слушателите. Темата ми е озаговена за тази вечер. Радостта, дар Божи за човека. Защото сме се събрали по една такава тържествена радост и това изпълва сърцето. Поводът е специален и ще говоря за радостта. Скъпи брати и сестри, връщам ви пак отново там. Започваме едно невероятно богослужение. Който изпълва цялото творение. Благослужение, който изпълва сърцата на овчарите с радост. Благовестява ви голяма радост. Днес ви се роди Спасител. Овчарите отидоха, оставиха овцете, оставиха всичко, работата, задълженията си и отидоха там при Христос. Поклониха му се. И се върнаха изпълнени с радост. Надявам се, когато си тръгваме от това благослужение, сърцата ни да бъдат изпълнени с радост. Овчарите ликуваха. Когато видяха Божия Син, от тук идва радостта в човешки живот. Всеки, който срещне Христос, той се изпълва с тази небесна радост, която Бог дава на човека. Мои брати и сестри, Бог постави сърцето си на тази ясла. Там е всичко за нас. Как да не се радвам? Как да не мога да бъда изпълнен с радост? След като Бог постави сърцето си точно там на тази ясла. Това е чудесен дар за всеки, който е християнин.
всеки, който се нарича християнин, трябва да бъде изпълнен с този дар от небето, радостта. Тя трябва да бъде наш съпътник в живота. Тя трябва да бъде водачът в нашия живот, който ще ни помогне да бъдем усмихнати, вярващи хора. Мили брати и сестри, радостта е жизнена необходимост в човешкия живот. Създадени сме за нея. Затова сме създадени за радостта. В желанието за живот и в желанието за радост. От очите ни излизат искри за радостта. Тялото се храни с хляб, а душата се храни с радостта. Човек, когато е радостен, той може спокойно да получи тази сила от небето. Тя е като слънце, което огрява живота ни. Когато цветето идва нощта, цветето се свива, защото няма слънце. Но когато на утрешния ден слънцето изгрява, изпраща своите лъчи към цветето, какво става цветето? Той се разтваря, дава живот. И така радва очите на всеки нас. Ето това е радостта. Тя е като слънце, което огрява живота ни. А пък ние трябва да даваме живот на другите. Мои брати и сестри, случайно ли това, че Бог даде радостта? Имам един въпрос. Как може да се преобрази болната и наскърбената душа? Какъв е лекар за такава душа? Когато я озари радостта, душата се изцелява. Болната и наскърбената душа се изцелява, когато тя е изпълнена с божествената радост. Напоследък, скъпи брати и сестри, животът корено се промени. Бързо пътуваме, имаме невероятни средства за пътуване, живеем комфортно, учим лесно, достъп до интернет, сега много бързо учим и приспособяваме материал, обличаме се елегантно. Костюмиране, като мен, например. Знаем, но ние сме най-информираните хора на планетата Земя, нашия век. Имаме по най-различен начин да разнообразим живота си. Но в същото време радостта се губи. Радостта изчезна. Напоследък виждам хората с наведени глави, помрачени лица. Мои брати и сестри, това мога да го видим във вярващите, в невярващите. Но във вярващите хората, които се наричат християни, не мога да си го представя да виждам християни с навръщани лица и да не бъдат изпълнени с радост. Няма как да си го представям. Радостта трябва да расте постоянно в нашия живот. И ние имаме основание да бъдем най-радостните хора на планетата Земя. И знаете ли защо? Поради това, че Бог излива своята безгранична любов към нас. Ние трябва да бъдем изпълнени с радостта, поради това, че Господ се грижи за нас. Поради Христовата жертва, която дава Бог, спасителния план, Неговите обещания, за блаженото бъдеще, което ни очаква, това трябва да ни радва. И сърцата ни трябва да ликуват. Защото всъщност вярата ни в Бог е избор на чиста радост. Един младеж предал сърцето си на Бога, на Христос. Започнал нов живот. Далеч от суетните световни наслади. Далеч от радостите на този свят. Срещнал го негов познат. И го запитал. Приятелю, верно ли си се отказал от всяка радост в този свят? Нашият брат го погледва в очите и казва:
Не! Аз сега намерих радостта. Сега намерих при Христос радостта. До сега бях заблуда. Тази храброст идва навън. Но ми липсваше нещо. Те бяха. Тази радост беше изкуствена. Но аз намерих истинската радост, която изпълва сърцето. И затова реших да оставам безумията на този свят. Сега аз се чувствам наистина щастлив, защото срещна моят Господ Христос. Мили брати и сестри, това трябва да се случи в живота ни. Ние сме стеснали Христос, предали сме живота си на Него. Защо сме тогава намръщени? Няма усмивка така отрицателна. Защо? Франциск от Асизи, много труден, той не е търпял такива християни, които гледат как са намръщени, така отчаяни и така. Веднъж казвам на своя мрачен приятел. Приятелю, защо те толкова намръщен? Да не си оскърбил Бога? Друга причина няма. Затова казва, уреди отношенията си с Бога. И не досажда с лошото си настроение и намръщеното си лице. Остави, казва, слугите на дявола, те да се мръщат. Но ти трябва да се радваш. Твоето лице трябва да грее. Ние трябва да сме най-радостнищите и ликуващите хора на планета Земя, казва този човек. Ние сме християни, които издигат сърцата си към Господ и се изпълват с небесна радост своето женение. Бих искал да ви върна в началото пак на историята. Ако се върнем отново при овчарите, ще видим, че след като се поклониха на Христос, те се върнаха при стадата си. Така ли? Или да? Така ли или да? Така. В ръцете им бяха същите тояги, с които те пасяха овцете. Имаха същите коси, имаха същите сандали, имаха същите дрехи. Нали така? Да. Изминаха същия път. Отново започваха да пазят овцете. Ежедневието не се промени. Но има нещо, което се промени в душите им. И това е радостта, която Бог да вложи в сърца. Те бяха радостни, щастливи, ликуваха от радост. Невероятна радост гликаш от сърцата ни. Радост, която получиха от Бог. Ако сме християни и нямаме радост, то е като да си милионер, но да се обличаш в просески дрехи. Чухте ли нещо много интересно? Ако сме християни и нямаме радост, Той е като да си милионер, но да се обличаш простички дрехи. Не мога да си го представя. Мои брати и сестри, време е да се облечем с този бисер на радостта. Стига отчаяне! Христос не е останал в гроба, той излязъл там. И той е в небето, той е жив. Защо тогава лицата на вярващите хора в днешно време този вир, който ги виждаме всеки един от нас. Малкият Иванчо тежко болен. Лекарят съветва изплашената му майка. Тази нощ настъпва страшната криза. Ако детето оцелее до сутринта, издържи нощта, ще оцелее. Ако ли не, приготви се на най-страшното, казва докторът на майка. И се прибира. При
прибрах се вкъщи, нощта беше много тежка. Цяла вечер майката бдяла над Иванчо. Премерва температура, други неща. Не е минала. Минала нощта, лекарят идва сутринта. Кача се по стълбите, влиза вътре в стаята, гледа майката наведена на сина. Какво става? Гледа предетата търпане, дебелите предета, тъмното, лампата гори или свеща там, кандилото, както ще. Какво става? Нощта мина, детето е спасено. Защо си толкова отчаян? Ева зърпа предетата. Гаси там фитила или светилника. Казва, време да спреш. Време за радост. Детето е спасено. Стига отчаяние. Стига скърби. Стига сълзи. Детето е спасено. Почвай да се радваш. И в този момент, когато каза тези думи лекаря, лекаря видял смирката на майката. Какво? Детето е спасено. Сериозно ли? Да, сериозно. Детето оцеля. Представате ли си как се чувстваше тази майка? Какво прогони отчаянието и обезсърчението, сълзите и болката? Радостта! Прогони всичко! И тя се усмихна. Започна да се радва. Стига тревоги, стига сълзи, стига отчаяние, мой брат и сестри! Грехът е победен! Злото е превъзмогнато! Божията любов възтържествува! Бог ни дал своя ценен дар Исус, а с Него радостта. Защо не се смеете? Къде са усмивките? Хайде, не, смейте се! Искам да видя усмивките, това е радостта, която получаваме! И то трябва да се види във всеки човек. Една наша сестра. Всеки път така е някакви замислена, забил поглед в земята, като щрапците. И не иска да погледне нагоре. И не се смее въобще. И аз всеки път ти казвам, виж сега сестра. Искам, когато ме видиш, веднага да се смееш. Каза го на шега. Но действа. Може ли самата шега действа да се смее? Когато ме види, се сеща и това кара да се усмихва. Викам, точно така, ще продължава да се смееш. Вярващи. Трябва да се смеят. Какво значи ще даваме на хората навън? Какво? Сърцата ни трябва да горят от радост. Апостол Павел пише от затвора в Ефесяни 4 глава 4 стих. Радвайте се всякога, пак ще кажа, радвайте се. Кога трябва да се радваме? Кога сме в църква? Ами вкъщи, когато възникват проблеми? Ами когато не върви работата, бизнеса не може да се продам лука? Или па не ми преведоха заплатата? Когато шефът не ме хареса и ми свалил ранга? Кога трябва да се радваме? Всякога, каза апостол Павел. Всякога трябва да се радваме. И в лоши, когато жена ми не ме разбира, или шефът не ми преведе заплатата, или когато не върви нещата в семейството, всякога трябва да се радваме. Имаме повод да се радваме. Нека забележим, че той не пише радвайте се на Господа, а радвайте се Господа. Има разлика. И аз ще се опитам да дам един пример, за да ме разберете. Ако стоят един магазин, хубав магазин, изложен на витрината, невероятни, да речем, хубави са кава. Изработката е перфектна, цветът е прекрасен и то ме приява. И аз се радвам като ги гледам. Хубави изработка, радвам се над тях. След малко представете си, влизам вътре си какво ме носва кола. Той вече е върху мен. Сега аз се радвам в Него. Сващате ли идеята? Не да се радваме на Господа, а в Господа. Тогава щастието и радостта никога няма да изчезне. Мои брати и сестри, нека всички се радваме.
облече душите ни с дрехата на спасението. Нека огрият сърцата ни с огъня на любовта и да ни изпълни със Святия Дух. Братко и сестро, имаме една молба към себе. Ще приемете ли ви да? Добре. Имаме една молба. Нека твоето сърце и Божието сърце да се срещне. Съгласна ли? Готова сте да го направим. Тогава радостта ти ще бъде това. Нека се срещат двете сърца, твоето и Божието. И колко повече даваш място на това, толкова по-голяма ще ти бъде радостта. Това е велико. Не знам за вас, но аз мисля да го направя. Сериозно говоря. Ще дам всичко от себе си, ще се постара да го направя. Моето сърце да се срещне с Божието сърце. Да бъдат едно. И ако те се срещнат, и ако давам повод за това, радостта на Господа ще се прехвърли в мен. И аз ще се радвам в Него. И радостта ми никога няма да изчезна живота. Нека вдигнем вторите на нас, на нашите сърдечни сърца. Да ги дигнем и да ни огрее слънцето на радостта, лъчите на радостта, което ще промени целия живот. Нека и ние ставаме проводници, носители на тази радост. И заедно с овчари, заедно с мъдреците, да носим радостта и да пръснем на хората навън. Мой брат и сестро, нека да довършим делото, което започнал ангела в онзи ден, когато донесе радостта на овчарите. Нека ние да довършим неговото дело и да разнесем тази радост на всички около нас. Нека тази радост да стане антивируса за наскърбените, за останалите без Бог, вероятно, и без никаква надежда. И тази радост да бъде като антивирус, който ще ги изцели. Мои брати и сестри, но не само на хората, но трябва и на нашите семейства. На моята жена да бъде радост. Как ли ме гледа жената, не знам, питате, те ще ви кажа. Най-добре. Да бъде радост за мъжа си. Да бъде радост за децата си. Да бъде радост за близките си. Да бъде радост за всички, които ме обкръжават. И да предам тази радост, която получавам от Христос. Домът ми има една мъдра мисъл, която прочетох. Радостният човек е онзи, който има мир в дома. Ако няма мир, ако няма радост в дома, и ти няма да си радостен. Вярвайте ми, всеки от нас е го изпитвал. Имайте мир. И този мир ще предава радост. Предайте радостта. И мога да ви кажа, защото да предаваш радостта на другия, той е като антибиотик, който ще изцели болестта. И направете го. Трябва да оценим радостта, която Бог ни дава. Ако не я оценим, тогава става лошо. Трябва да оценим. Има ли хора, които са изгубили радостта си? Има ли хора, които са изгубили радостта? Да или да? Добре. Дори да изгубим радостта си, вероятно някои в семейство имат проблеми. Хубаво. Не може да се смее, не може да се радва. И това е някак си нормално, но не за вярващо. Изгубили сме радостта. Въпреки това може да не. Изпомняте ли си какво стори блудния син? Остави баща си. Отиде далеч на страна. Търсил радостите в този живот. И там изгуби всичко. Стана сутринта, погледна в жълто си. Оле, да майка, какво ще прави? Парите свършиха, приятелите го оставиха. Остана без покупната пара, няма работа. Може би седнал на един камък и ти каза, какво направих аз. Бях толкова щастлив. Толкова радостен.
Имах в изобилие всичко. Нищо не ми липсваше. Бях наистина радостен. Изгубих радостта. Да, напуснах баща си. Изгубих връзката с близките си. Там, където израснах, оставих леглото си празен. Оставих близките си. Изгубих съм радостта. Изпаднах голяма заблуда. Но какво направи път? Ще се върна. Искам да си върна радостта, която така изгубих. И той се върна. Помните историята? Бащата го посрещна отдалече, тичал към него, прегърна го, не му задава въпроси, защо си похарчил пътя, аз бях. Щях да правя сина ми, че похарчи наследството, но този баща не задава никакви въпроси. Тате, шшш, мълчи. Ама аз не съм, моля те, тихо, достатъчно, че те виждам. И той го прегърна и плачеше върху него. Как ли се чувстваше блудна си? Представим се. Опитай се да го преживеем. Мъка, какво ще каже баща ми? Как ще реагира сега? Сигурно може да ме изгони пак. И прибира наведена глава надолу, отчаян, наскърбен. Миризмата по него стая от свинете. И той пътува. И не забелязва как бащата тича към него. И в един момент гледа ръце, което го прегръща. И вижда баща си. Той е шокиран. Тате, мълчи. Нищо не искам. Достатъчно да те видя, че си жив. Палете барбекюто. Сложете скарата. Заколете го ергота ли? Дайте нови дрехи. Сложете пръстни в ръката му. Този мой син беше мъртъв и жив. Беше загубен истина на мен. Хайде сега поставете си. Как ли се е чувствал блудния си? Представим си. Как мъката изчезва? Как тревогата в сърцето изчезва? Защото получава радостта на бащата. И бащата излива радостта си върху него и прогонва всичко от неговата душа. И той си върна радостта така, която изгуби. Мой брат и сестра. И ти му да си върнеш радостта. Ако си изгубил радостта по мен, някъде връзката е прекъсната. Прави къса съединение. Поправи си връзката с Христос. И тази радост ще дойде. Истинската радост идва от Бога. Това, което искам да ви кажа. Мои брати и сестри, имам един много добър баща. Ще отговорим и на любовта ми. Имаме един много силен баща. И много щедър. Който дава много щедро. Той иска да ни изпълни с тази радост. Ще приеме този бисер на радостта. Ще приеме този дар, който Бог ни дава. Мои брати и сестри, в Йоан 16:22. Йоан 16:22. И така вие сега имате скръп. Но аз пак ще ви видя и сърцето ви ще се зарадва. И радостта ви никой няма да отнеме. Чехте ли нещо много важно в текста? Аз пак ще ви видя. Ще изпълна сърцето ви с радост. И тази радост вече никой не може да ви отнеме. Нито враг, нито демон, нито дявол, нито неприятел. Никой не може да ви отнеме радостта. Защото лично Бог обещава това. Когато Господ казва нещо, аз вярвам на 100%. Даже 1000%. Защото не си спомням Бог да е казвал нещо, да не го изпълни. Когато Бог казва нещо, то го изпълнява на 100%. Ако аз кажа, може да не го изпълня. Може би обстоятелствата може да ми попреча да не го изпълня. Но когато Господ каже нещо, то става и казва, радостта ви никой няма да ви отнеме. Ако Господ го е казал, значи така ще стане. И въпрос. По-точно края ще завършам с тези стихове, защото времето ми изтече. В Филипиян 4 глава, от 4 до 7 стих.
Радвайте се всякога, Господа. Пак казвам, радвайте се. Вашата крутост да бъде позната на всички човеци. Господ е близо. Не се безпокойте за нищо, но във всяко нещо с молитва и молба изказвайте прошенията си на Бога с благодарение. И Божият мир, който никой ум не може да схване, ще пази сърцата ви и мислите ви Христос Исус. В края се записах една мъдра мисъл, която ще я цитирам и с това ще приключа. Бъди човек, човешки род, свещена сграда гради. Дай шепа вар и ти, зидар на обща радост бъди. И нека Бог да ни помогне да бъдем строители на радостта. Това е моето желание. Бог ни благослови в това. Благодаря за темата. Наистина дано Бог да помогне на всички нас, въпреки тежкото ежедневие и отчаяния, да бъдем радостни християни и да покажем, че сме християни. За да приключим по-сериозната част, ще помоля брат Румен Вълчанов да заповяда да се помолим с неговата молитва. След това ще продължим. Небесен наш Баща, безкрайно сме ти благодарни за това, че днес имаме тази чудесна привилегия да бъдем събрани в Твоя дом и да се радваме на Твоето присъствие. Татко, благодарим Ти и за празника, който имаме днес. Татко, благодарни сме Ти за това, че Ти даваш истинска радост в нашия живот и в нашите сърца. Моля Те, Татко, да ни благословиш и Те моля винаги да ни изпълваш с Твоя свят дух. Моля Те, помогни като Твои синове и дъщери, имайки тази радост, която е от Теб, да можем да я дадем и на хората около нас. Моля Те, благослови ни с Твоят мир и с Твоята радост. В името на Исус Христос се молих и благодаря. Амин. Сигурна съм, че никой от вас не знае защо сме се събрали днес. Или може би бъркам. Всъщност съм щастлива да видя толкова много хора. И да, днес е специален нашия повод. Но малко повече ще разберем защо, като поканя моята майка, за да ви каже. Заповядай. Много се радвам, че всички откликнахте да дойдете, тъй като знаете какъв е поводът, но аз мисля, че най-голямият подарък за един служител това е присъствието на Неговата църква около Него. Най-големият подарък за един служител е църквата да бъде и в радости, и в мъка със своя пастор. И аз от цялото си сърце ви благодаря за това. Естествено, ако попитам някой от вас дали ще е радостен, ако остарява, мисля, че никой няма да е радостен, че остарява. Но аз си мисля за Божиите обещания в Библията, че няма да има остаряване. Бог ни обещава, че в новата земя и новото небе всички ще бъдем млади. И това ще ни подкрепя до Неговото идване. Поводът, за да сме събрани тук, аз исках да общуваме заедно. Сещам се за стихът, който се намира в Евреи 10 глава, 25 стих. Там се казва да не преставате да се събирате, колкото виждате, че денят Господен наближава. Така че използвам повода за това, че моят съпруг
навършва 50 години. Да, това е един юбилей в неговият живот, за да, да присъствате в тази радост с нас. От сърце ви благодаря. Най-големият подарък е да ви видя всички тук и че сте откликнали на това да ви да дойдете и да присъствате в тази огромна радост. Благодаря ви от сърце. Добре. Сега, понеже между нас има и пастори, и проповедници, искам да стартираме с тях да поднесат своето кратко пожелание към на нашият рожденник. Нека да заповядат отпред всички заедно. Брат Румен Вълчанев, брат Янко, брат Симеон Колев. Тук отдолу ще ви дадем микрофони и брат Емил. Не съм пропуснала някой, нали? Да, заповядайте и четирима. Естествено, понеже поздравите ще са към татко, няма да кажа братър си, можеш ли да дойдеш тук отпред, да не си така въгъла и с мен на това столче да дойдеш, ако обичаш. Ей! Ти се скрил, брате и сестри, познаваме всички, нали? Какво мога да пожелая на пастора си Русино? Първо като един духовен баща, един мой учител, човек, който ме кръсти, човек, който ме възпита в пътя на Бога, мога да му пожелая този хубав юбилей, да има много здраве на първо място, с него и неговото семейство, пълна вяра в Бога и един ден да празнуваме 33 години на небето. Моя стих за поздрав се намира в Софония, 3 глава, стих 17. Господ, Твоя Бог е всред Тебе, силният, който ще те спаси. Ще се развесели за Тебе с радост, ще се успокои в любовта си, ще се весели за Тебе с песни. Господ Исус Христос на небето се радва за всички нас. Той е днес присъствато, Той се радва на всички, на специална пастор Руси Русинов, се радва по случай него и юбилей, аз знам това. Наскоро четох една книга, в тази книга се казва следното. Бог пее песен за всеки един човек на небето. И тази песен е специално композирана от Христос за всеки един по-отделно. И аз знам, че тази песен, тя днес е пее Исус на небето. И аз искам един ден да отидем заедно с пастор Руси Русинов на Исус, и да му кажа, Господи, искам да ми изпееш песента на пастор Руси. Да чуя каква е тази песен. Пожелавам ти всички ние тук заедно с теб да чуя твоята песен. Амин. Господи, да благослови. Брати и сестри, приятели, здравейте от мен. Аз искрено се радвам да бъда между вас и заедно да се присъединим към радостта, която преживяваме всички. Наистина, празникът днес е двоен. Много празники имаме. Освен, че днес е събота, днес сме събрани да честваме 50-я юбилей на пастор Русинов Русинов. Какво да кажа за него? Има много неща, които трябва да кажа за него, но искаме се някак си така да седнеме сами и да му кажа всичко. Мисля, че така просто ще е по-силно. Но въпреки това, аз се радвам, че съм се запознал с него. Искрено се радвам, защото, както брат Янко спомена преди малко, наистина
и за мен е бил един духовен баща. Човек, който ме е напътствал, давал ми е кураж, много кураж ми е давал и за който му благодаря. Давал ми е много съвети, за което му благодаря. И моето пожелание за него, отново ще повторя пожеланието, понеже вчера се чухме, да пожелая много здраве. Здраве и пак здраве. После да му пожелая търпение. Много търпение, за да може да продължи делото, което Бог му е дал. Да продължи делото търпение. И в същото време да му пожелая и много успехи. И много успехи. И един ден, когато заедно отново се събере на небето, да види плодовете от труда си. Да види плодовете от труда си. И наистина тогава да се зарадва и просто да види, че всичко това, което е направил, не е било напразно. Подготвил съм един такъв специален текст. Текстът се намира в Псалом 20, от 1 до 4 стих. Господ да те послуша в скръбен ден, името на Бога Яковов да те постави на висок, да ти прати помощ от светилището и да те подкрепи от Сион, да си спомни всичките твои приноси и да приеме всеизгарянето ти, да ти даде според желанието на сърцето ти и да изпълни всяко твое намерение. Това е моето пожелание. И имаме нещо скромно за тебе, цялото семейство. Заповядай. Винаги, когато има такива събития, особено за човек, който обичам, винаги се така съм развълнуван. А когато се развълнувам, много трудно се изказвам. Кой да кажа за матка Руси? Той не е невероятен човек. Когато ме назначиха като проповедник, когато дошъл в този район, имах много затруднения като неопитен проповедник. Но когато се сърца с него, то ми помагаше във всичко. Съветваше, наставляваше и винаги беше до мен. Аз за което много мога благодаря. Какво е моето пожелание? Бъдете за него добър. Разбирам, но вижте имена мога. Вие не ме слушайте, обръщам се към Сахане, внучката там, която организираха празненството. Ако бяхте ме информирали, нещата щеха да придобият друго темник. Тоест, аз щех да се подготвя за ситуацията. Неестествено е да си неподготвен в нещо и вече радостта те задушава. Това не е много добре, но въпреки всичко. Какво искам да кажа на моя син? Има един текст в Библията, който ме изпълва с радост. Аз съм го
пожелавал много пъти на много хора, които обичам, които ценя, които уважавам. Искам и на тебе да ти прочета този текст, тъй като го знам наизуст. Но най-добре е да се прочете, защото аз не разчитам. Дайте ми една Библия или... Айде ти прочети Исаия 54 глава, 17 стих. Синко, чуй тези думи. Живей според тех и мисли върху тех. 17. Нито едно оръжие, скроено против тебе, няма да успее. И ще победиш всеки език, който би се повдигнал против тебе в съд. Това е наследството на слугите Господни. И правдата им от мене, казва Господ. Това е текст, благодаря ти, братко. Това е текст, който казва, че наградата, която ще даде Бог на пастора. Пасторът е един лимон, който дявол го изтисква така, че когато накрая не остава нищо в него, той казва на Исус, ето, изтискай го в супата си. Това е пастора. Но как да ви кажа, наблюдавайки ви тук, които сте дошли, аз съм радостен. Защо? Това показва уважение. Това показва любов. Това показва внимание. Това показва, че този народ те цени. Ето това задължава пастора да работи. И аз те моля, нека да се върнем 35 години назад във времето. Спомни си деня, когато за първи път тръгнахме в Монтарско. 15 години. Когато аз бях в доктор Росвил, ти беше в Вълча Дръм. Колко беше тежко. Беше комунистическо време. Синко, то беше вчера. Но вижте, простете ми, аз съм такъв човек, не мога така да се радвам. Не мога радостта ти така да е, да изкаже, че да изберете всички. Тя стои дълбоко в моето сърце. Бог да те благослови теб, Бог да благослови твоята църква, всички, които обичат и са с тебе. Ще се радвам един ден. Може да ме приемете, че съм глупав, аз ще ви благодаря. В небето да те поздравя заедно с твоята църква. Да ти поднеса поздравление, както сега. Бог да бъде с теб. Смятам, че майка ти заслужава. Тя трябва да е на това място, не аз. Защото мен не ме бира в тая насока. Стари сме, мисля си, че децата се срамуват
че не си боядисвам косата. Но Бог не иска така, каквато си. Щастлива съм, че първата ми рожба е предала сърцето си на Бога. Но знаете ли, че беше много трудно? Докато той да приеме Бога, аз съм коленичала до кревата. Пред него винаги, нека да кажа. И това легло сега, ъгново легло е. И в Дупница, където служихме. Не го искам, защото нали, много го обичам, нали, това легло. Той вече не струва. Но това легло, той лежеше на него. И аз коленичих. Винаги, нека той да каже, и съм му говорила за Бога. И така той сигурно ви е казали как е приел след тези случая. Така на мъжа. Не, не искаш ли легото си? Искам го легото, защото той прие там на тия легла. Просто за това го искам, не за друго, а за това го искам. Аз съм, нали, слушах тук за радостта и бих го поздравила с стиха в Филипяни 4:4. Там се казва всякога да се радваш. Кой те приема, кой не те приема, кой те обича, кой не те обича, ти се радвай. Радвай се. Не унивай. Темата беше за радостта. Наистина ние много униваме. В много моменти плачеме и казваме, Господи, защо се на мене ми се случват тия неща? Защо? Но нека да не забравяме, че Господ ни пази. Пази. И го опазил 50 години. Надявам се и за напред да го пази и да Бог да го благослови, да ви служи. И вие го обичате. Който те приема, приеме. Който не те приема, ти пак го обичай. Господ обича всичките. Драг Господ да ви благослови всичките, заедно с моята момча. Амин. Това е една изненада за мен. Аз въобще не знаех, че това ще се случи. Аз не обичам изненадите, затова, защото трябва да се подготвя за реакция. А сега през цялото време си мисля каква да бъде моята реакция. Искам да кажа само няколко думи. В присъствието на всички, които тук сте и които обичам, поднасям това богослужение като поклон пред Бога. Затова, защото ние като хора сме нищо. Благодаря ви за любовта, благодаря ви за отношението. Нека с това богослужение всички да се поклоним на Бога, защото Той заслужава да му се поклоним. Радостта да отдадем на този Бог и честа на този Бог. Благодаря на всички за вниманието. Дядо, всъщност ние бяхме приготвили и баба да се включи в програмата, щеше да встане по-късно, в никакъв случай нямаше да я пропуснем. Тя е важна част от нея. Искам да продължим с поздрави от всички вас, църквите. За това как ще стоят нещата? Аз ще поканвам отпред дадена църква да се представи с песен, стихотворение, каквото сте подготвили, всичко ще представите и ще поканя някой, дали ще е старейшина, вие си знаете, вие сте се организирали, да предаде поздрав към пастор Руси. Тъй като не познавам много добре църквите, в които татко е служител и не знам кой къде е старейшина, кой е какъв отговорник е, затова казвам, еди коя си църква да заповяда, изпявате песен, стихотворение, каквото сте подготвили и отправяте поздрав. Нали? Разбрахме се така. Добре, сега в началото нека заповяда църква Белово. Ще открием с тях. И много
което значи косачи на ливадата. Дошли косачи да окосят ливадата, но сред нея имало цъфнало красиво цвете. То гледало нагоре към своя Създател и се моляло: Господи, всеки ден пия от Твоята роса, сгряваш ме от топлината на слънцето, моля те, застани пред мен като камък и по причина острата коса да ме откоси. Аз знам, Господи, че ще се застъпиш за мен, защото ми показваш любовта си и Твоята топлина. Оплавам на Твоята милост. Завършил сенокоса, а цветето невредимо стояло и както в предишните дни пиело от небесната роса и прославяло небесния Отец за неговата милост, любов и доброта. Това представлява нашата песен. Поздрав към брата от Църква Бело. Песна ми, Господи, не ужил ти того,
искам да поздравя брата и да му поднесем едно скромно и малко подаръче от името на Беловската църква. Заповядай. Желая Божиите благословения да бъдеш жива и така успешна и да бъде с нас. Че съм дошил от мъртва сила, чрез
своята помощ, чрез своята помощ към мене и милост, Небесното царство и аз му следила. И последно бело от брат Нерко. Блажен всеки, който се бои от Господа и ходи в Неговите пътища. Блажен ще бъдеш и ще благодействаш, защото ще еш плодал от труда на ръцете си. Жената ще бъде като плодовита лоза всред домати, чадата ти като маслинини младоци около трапезата ти. Ето, така ще се благослови човекът, който се бои от Господа. Господ да не благослови от Сион и да видиш доброто на Йерусалим през всичките дни на живота си. Дори да видиш чада от чадата си. Аз бих добавил и внуци от чадата си. Амин. Много ви благодаря. Сега да заповядат отпред църква Стамбулийски, а след това да се готви брат Даниел от Пазаръчък. Една песен, която е специално посветена за юбиляра и обещаваме, че тя ще бъде предадена на теб, след като е спеем. Господи, Той Тебе чака, чака в молитвената стая. Говори, изобличи Го, Той нуждае се от Твоята помощ. Очисти, обнови Го. Люби с Твоята обич и сестри и братя, да съзира Своята слабост, а не грешките на Своя ближен. Очисти, обнови Го, всеки ден изпълвай с нова сила. Боже, да молебства, първо Той за всички, що са в трудност, най-подир, кът недостоен, проси Боже Той за своите нужди. Почисти и обнови Го, всеки ден изпълва всегда да бъде. Далече от тебе,
твоята огромна любов. Когато си с мен съм жив, Исусе, и ти си моя Бог. Далече от тебе погиба, без твоята огромна любов. Когато си с мен съм жив, Исусе, и ти си моя Бог. И падам, ослабиране. Чувам за ти, Исусе, стани, върви ти след мен. Когато грехът ме припова, Браво! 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 Бра
църква за тези части, които сме тук и останалите, които не са тук, нямаха възможност да бъдат. Ти пожелаят, желаете всичко най-хубаво, успех на живота. Аз лично ти желая дълголетие и дни изпълнени с наслада. Не тук, които Бог ти ще ти подари по-нататък. Да бъде изпълнени с наслада и да бъдат много по-добри от тези, които бяха в сега. Мисля, че последният стих беше точно така. Затова, възлюбен мой брате, бъди твърд, непоколебим и преизобилства и винаги Господното дело, като знае, че трудът ти в Господа никога няма да има. А нещата, които си правил до сега и които продължаваш да правиш, въпреки
понякога отчаянията, които изпитваш, а трудностите, които преживяваш, трябва да знаеш, че кръзът ти няма да бъде напразен. И не спирай, продължавай все по същия начин. И винаги води се така успешен и достоен, както ти до сега беше Бог. Бог да насели. От името на църквата ти приготвиха някакви неща, като подарък, за да не ни забравиш, както и ние теб не забравяме. Семейство се радва, че, че си ни... че си между нас, че си ни подарил. Искаме да те поздравим с нещо специално. Само, че това, което искаме да ти пожелаем и да кажем за теб, е изразено в следният клип, който искам сега да пуснем и да видим заедно. Рожден ден! Да те благослови и опази. Да осияе с лицето си над теб и да ти покаже милостност. Да издигне ръката си на теб и да ти даде мир. Сила и мъдрост небесна, нека бъдат Божия подарък за теб. Нека Светия Дух печели битките за теб и тези около теб. Да, Бог има грижа за своите служители. Нека се изпълни мечтата ти за църквите, на които си служител. И там, докато си на колене, Бог да бъде балсам за душата ти. Бог ще воюва за теб и църквите. Спокойно да е сърцето ти. И нека семейството ти те подкрепя в призванието ти. Обичаме те. Благословен да е Господ, че ни е подарил точно теб. И имаме един подарък, който искаме да ти поднесем. Тази кошница с плодове. Тъй като плодовете обикновено ги свързваме с благословението на Бог в живота, така искаме наистина Бог да ти дари от всичката, цялата своя съкровищница и да те благослови с всичко най-добро. И да благослови и твоите лични плодове в служенето ти. Амин. Може да ти помогнем за яденето, не? Добре. Църква Септември. Много се радвам, че точно ти си ти дойде при нас. Бог те доведе точно в нашата църква. Искам да ти пожелая много мир да имаш. Бог да благослови теб и семейството ти, внученцето, които ме се радвате. И да продължаваме да бъдем заедно и все така да се разбираме, да се помагаме. Амин. И да те поздравя със самите колегите. Твоето слово.
още ги имам да видим поне в септември. И коленичики питат: Господи, аз какво да предам? И веднага, отсреща, веднага винаги се получава отговор. Защо ти трябва да му даваш нещо? Искам аз да му дадеш. Ти просто направи една услуга. Предай. А, щом така се казва, значи, тъй да бъде. Грабнах веднага компютъра и започнах да се слушам в мислите си. Изведнъж Святия Дух ме отнесе да напиша точно това специално за теб. Позволете от нашето малко дете. Позволете паста и мощ. Господ е пастир мой, няма да остана нужда. На зелени пратеща ни води, пред тихи води не завежда, свежава душата. Води ме през прави пътеки, заради името ми. Повери на Господа пътя си и уповай се на Него. И Той ще изпълни очакването. Амин. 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 Бог да те благослови. Така. Браво. Времето. И няколко върху това. Бако, аз. Thank you.
Един народ очаквате вди. За този ден купнеят световете. Очаквате небесните звезди. Ела, към те поглеждат времената. Земята ври, тресе се и гори. Вълнуват се отново племената. Очаквате и мъртвите да дори. Къде да дойдеш? Пълна е земята. Пак няма място те да се родиш. И днес все тъй заети са сърцата, къде ли можеш да се подслониш? Кога да дойдеш? Денем, през нощта ли? И ден и нощ се бързаме, градим. Дарителю на времето, кога ли? За теб ще можем час да отделим. Защо не дойдеш в космична слава с небесни ангели да победиш? О, знам защо ти толкова се бавиш. Защо пред моя прах стоиш? Стоиш и чукаш с ръка ранена. Забавяш времената зарад мен. Стоиш и чакаш някак да си с мен. Да споделиш привалечния ден. Ела за мен! И днес искам да се радват небесата. Не съм студен и мъртъв, както бях. Ела, царю, желан от вековете. Един народ очаквате и бди. Един народ, спасен от греховете, е силен зов към теб. Дойди. Амин. Желанието ми е всички заедно да посрещнем дългоочакваното пришествие на нашия Бог. Нека се изправим, да?